Арда изживява не чак толкова гладко втория престой на Николай Киров начело на небесно-сините. В Славия в последните няколко седмици също облаците надвиснаха на фона и на последното интервю на наставника на столичани Златомир Загорчич. Безспорно обаче, два тима с много качество в състава си. Безспорно двама изключително качествени наставници, които седят на резервните скамейки на Арда и Славия. Поглеждаме към новините, свързани с лагера на двата отбора, за да разберем каква е ситуацията съответно в тима на Николай Киров и Златомир Загорчич. Започвайки с отбора на Арда, там Принцо Кезие изтърпя наказанието си, но все още страда от контузия, която може и да го остави извън сметките на Николай Киров. Пламен Крачунов обаче се завръща след два мача отсъствие. Густаво Каскардо е под въпрос, а Феликс Ебоа и Иван Тилев са твърдо аут поради травми, които мъчат и двама от ключовите футболисти на Николай Киров. Поглед и към лагера на Златомир Загорчич и съответно футболистите на Славия, там където също кадровите проблеми, за съжаление, на опитния наставник въобще не липсват. Голмайстора на тима Тони Тасев е извън сметките на треньорското ръководство на столичани. Велко Еленкович, Емил Стоев и Денислав Александров също са с контузии. Емил Мартинов обаче се завръща след изтърпяна санкция, а никак не е малка вероятността Галин Иванов да стартира като титуляр в предстоящия двубой на фона на игровите минути, които записа той след контузия в домакинството срещу отбора на Пирин. Какво ни очаква във втората среща от програмата? Предстои да разберем утре вечер. Със сигурност, уважаеми зрители, и вие вече чакате темата, свързана с първия дуел в неделния ден. Той е изключително интересен. Потърпете обаче още около минута. Кратка пауза, след което се завръщаме обратно в нашето студио.